На Светли вторник почитаме Света Богородица. Според поверието на този ден не се крои, не се шие и тъче. Не бива да се започва и нищо ново. Цялата седмица след Възкресение Христово е посветена на Божията майка и на светите апостоли. За християните това е най-тържествената и радостна седмица през цялата година, тъй като се чества празникът на празниците – Възкресението на Христос. Позволява се блажна храна и в обичайните през годината постни дни – сряда и петък. Седмицата завършва с Томена неделя. Светлата седмица е първата от поредица недели, когато до всички трябва да достигне светлата вест за Възкресението Христово.